Както сам имаше някаква, ама сега това го импровизирах. Мисля, че окей. Вало, вало, нека да почнем. Малко добави може ли към радио? Не, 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 там. Да представим. Здравейте. Възникваме на една идея за така наречения лайт на полотет, който нали, в един ден в месеца преминало да се съберат нали, хора да се запишат да правят някакви лекции за около 5-10 минути. Идеята на да не се разпростират ми, да няма толкова време за подготовка и директно нали, имат просто някаква идея и нещо ще да представя бързо. Много те излизате да кажат нещо. И така, цяло това е от мене. И Стомир е първия в този списък, който ще представи неговия план за зимно с плава. Нали така? Да. Засичаме ти 10 минути. Здравейте, аз съм Стомир. Отскоро съм член на Лаба от този понеделник. Първо искам да кажа, че си тъпал майка на всички. Също благодаря на Митко за презентацията и най-вече за труда му над Core Execution Browser и му пожелавам успех за напред през работката. Извинявам се за дългото време, което ще е. Няма проблем. Занимавам се с откова, да кажем от половин година някъде от октомври месец. В последствие, като преодолях културния шок от преминаване от Windows към Linux, се запознах с някои програми за по-базисни за видео и аудио обработка, като KDN Live и Audacity и реших да почна да правя видео уроци за други, които са начинаещи в Linux и Unix сегите. До сега съм направил 7 урока. Наскоро ги постнах в Facebook групата на HackCafe и Леон ми предложи да организирам курсове на тази тема, в които най-вече да наблегна на това да научим хората да ползват Bash Shell, да ползват Vim, да работят с Command Line интерфейса на Git и такива основни базисни неща, както и разбира се да се инсталират Linux дистрибуции, да правят нали, Dual Boot и така нататък. Като курсът е насочен за начинаещи, няма да включват нещата за системна и сървърна администрация, както добре знаете, Linux ползва в... Не знам точно колко процент са, но 80% от серверите, смисълто съм чувал. Така че той ще е насочен към хората, които тук-що се сблъскват с Linux и Unix-like операционните системи. Направих за сега един mind map с това, което ще включват курсовете и вече започваме да подготвим уроците. И който има някакви въпроси. Кажи. А къде може да ти пращаме разни линкове и предложения за курса? На някакъв сайт, имейл, нещо? В Фейсбук и ще се оставя имейла. А кой не ползва Фейсбук? На имейла, да. Тук мога да... Да, разбира се. Не се напиши на... Искаш, може и в адресата на... А, да. Ще съм благодарен да получавам различни материали. Понеже в момента съм в
процес на структуриране на уроците. И ще е хубаво също и уроците да са open source, всеки да може да предлага. Да предлага как да се включи информация. Аз съм тук и ще се повежда. Да. Да, тук е. А продължителност очаква. Моля? А продължителност очаква за цялото това нещо. Колко ще е дълго, колко урока и не е ясно. Още не е ясно, но не е ясно. Предлагам да полагам няколко седмица. Може ли да кажеш малко повече детайли за MindMap, защото повечето хора не са го виждали? Но сега ще го отворя. Понеже докато бях Windows потребител, понятия като Kernel, като Shell, като Bootloader, нищо не ми говореха. И мисля, по-добре да започна с това, определение за тези понятия. И да спомена кои са нали, Bootloader-ите и Shell-ите и така нататък подразбиране в Linux. Съответно, ще има и те отишна. Още отишната част, свързан с това защо можем да предпочетем Linux пред Windows, какво е open source, какво е GPL лиценз, малко история за GNU софтуера, за Linux, също и за Unix. Считам, че е редно да се спомене. Както и разбира се, ще се наблегне над работа с Bashell и инсталирането на софтуера с apt, на RPM пакет и така нататък. И разбира се, ще споменем на начинащите потребители малко история за различните Linux дистрибуции, които са по-подходящи за десктоп. А кои графични интерфейси ще бъдат разгледани? GNOME къде е? Тук. Аз всъщност съм фен на KDE, обаче, както повече от вас знаят, на дадена Linux дистрибуция могат да се инсталират някакво десктоп среди и човек да си избира в началото, когато се включва системата. Така че не е проблем и други да се разгледат, но мисля да запозная хората, които мислят да просто курса най-вече с KDE. Става точно около 2 минути. Да пляскам 2 минути пред това. Едно предложение, краничко съвсем. Да? Защо не качите в GitHub с хората, които ще ги приемате заедно, да ги качите в GitHub материалите? И ако имаме предложения, ще го появим на pull request и най-вие може да добавите. Добре, да, всъщност
добра идея, но мисля да се възползвам от нея. И силно тези ще направя едно репозитори GitHub. Така ще можем да... И ние първо ще трупаме опит в тази област, защото има, вече имаше два курса. Имаше един курс в HackFS, сега почва втори, обаче те са затворени курсове. Смисъл, информацията от тях никъде не се публикува публично. Е, това може би ще е първият курс, който ще се опитаме да, да бъде така по-публичен. Той хакман ги качваше в тези език на в едно хрединище GitHub и беше много удобно. Да, шелове, най-различни... Той видяше хубаво да заснеме. Да. Няма проблем с стриминг. Даже може, успоредно с заснемането от камера и пълно с Wink или някакъв друг подобен софтуер, да записам това, което ми слушам на десктопа. И да, като, с паралелно нещо. Да, като обработваме лекциите, да смесим кадри от двете. А ти обмисли ли тази идея за Virtual Box да се ползва? Да може по-лесно хората, които са с лаптопи, да не се страхуват, да, че ще си затрият Windows, примерно, който... Ами, да, въобще не съм запознат с Virtual Box, а като започвам да структурирам информация за тази част, нали, как да се инсталират Linux, ще включи по-подробни обяснения за него. Добра идея да се, поне инсталацията от, дали, в началото, като е от неопитни, да се прави на място, където няма да си... Да, вършил по-същото, слагаш, сега можеш и няколко дистрибуции на прем готови имиджи, именно, да си слага, да си тества. Това е добра идея. Така че ще включи тази част. И че става въпроса. Ами, тук, примерно през Live USB или CD, също става за проба. Ама Virtual Box е по-чисто, защото съвсем пък не се занимаваш с хардуерни... Много по-добре. Той е USB-то, като го бутнеш от USB и малко по-бавно става. Е, да, това... И нямаш потребители. С JavaScript, които, които са по-близо до Native, отколкото до Web Application и подобни, нали, правени с PhoneGap или някакви такива неща, то там може би в момента е единственото решение, което съществува. Не съм сигурен, може да има и други. Мисля, там пишете на JavaScript и кода след това се компилира до Native. Така че апликейшена, който пишете, може да върви доста бързо. Първоначално Titan е възникнал като инструмент за iOS апликейшени, затова iOS се поддържа най-добре, след това на естествено добавя на Android. И в последствие се добавят и Tizen. Гледам, че третата платформа поддръжка, така ми прави впечатление, като че ли е Tizen. Не знам за Windows Phone дали въобще се поддържа. Не съм проучил, защото не се интересувам от всички останали платформи. Значи, когато отидете на основния сайт на Accelerator, това е фирмата, която прави Titanium, аз в началото малко се обърках като върх на сайта, но всъщност има две основни неща, които предлагат. Едното е Titanium SDK и Studio, а другото е нещо като Cloud Service, към който може да се връзвате и там да имате нали, бази данни в клауда, логин, всякакви други неща, връзки с Facebook и с Twitter и не знам каквото ви е необходимо в клауд. Лесни неща, които лесно се интегрират с Titanium Application. Нали, може да видите, едното е с тяхната платформа, това е клауд платформата. Нали, там има безплатни и платени планове. А иначе това, което в момента ни интересува е самият Titanium. Значи то е базиране върху Eclipse, така че ако се ползва Eclipse, това ще ви е познато. Сега няма да го сваля, може ще ви покажа
примерен код в, GitHub и ще ви покажа два апликейшена, правени на Titanium. Единия в момента се прави, но ще може да видите горе-долу какво изглежда нещо базово. Едното на iOS, другото на Android. Това е страница, официална страница, от която може да си го свалите. Тук са линкове към, към документацията и така нататък. Направо ще отида към документацията, просто да, бързо да видите за какво става въпрос. В, тази част се намират детайлните неща в документацията. Тук има такива quick guides, където с примерчета и така, с други думи са обяснени някои от концепциите или нещата, как се реализират в Titanium. Значи аз в началото, когато почнах да, чувъркам Titanium, и почнах да пиша чист JavaScript там. Това е възможно да се, прави, там се почва. И, тогава някъде между документацията гледах, че се споменава това чудото, където му пише Alloy Framework. И аз много се чувах на мисля това Alloy Framework, дали, ще, дали да го учи, дали да го учи, или да не си пише JavaScript, който така, ви гледате и там. И не ми се занимаваше да уча още нещо, защото хем на Titanium трябва да му свикна на неговите особености, хем JavaScript-ът и, на него трябваше да му свикна, защото тогава се учих на JavaScript и Alloy го бях поставил на страна. Обаче преди два месеца реших да пренапиша един стар апликейшън и да го направя на Titanium и, реших да го направя на Alloy, за да видя как става това нещо. И се оказа, всъщност на Alloy е даже много по-лесно, отколкото без него. То по принцип нали, това би трябвало да му идеята, ама аз поначално някакъв страх от още едно допълнително нещо, което трябва да уча. Само ще покажа някаква проста демо апликейшън и техния код, как изглежда в чист JavaScript и как изглежда с Alloy. Тук нали, те са quick guides, те са доста удобни за така бързо навлизане в, концепциите на на Titanium и, тук може да се видят различните неща. Ето тук документацията, да кажем за... Искам да покажа за UI, но не знам как се скролва тук. Може да ползваш мишката. А, добре. Да, сори, машината на моите... Тук към UI честа, нали, има всякакви alertboxове, бутони и така нататък. Така, сега да ви покажа как изглежда кода на, едно такова приложение. Значи има един T-App XML, където е основната конфигурация. По принцип той се отваря, като се отвори в, Titanium Studio и, той си има някакъв графичен интерфейс, който го прави по-приятен, но ако искате да видите директно самия код, ето така изглежда. Тук са различни настройки, да кажем, ако правите iPhone приложение и ето на листата добавя ориентацията, всякакви неща. Ако искате Android, добавя се Android. И когато, се генерира Android приложение, то си взима от този XML файл, си взима, да кажем, Android частта и си я слага в манифест файл за андроидския application. Ето тук виждате за Tizen някакви настройки. Когато се инклюдват модули, нали, ето така тук са отбелязани някакви детекти на Facebook, нещо с Tizen. Тия другите файлове общо взето не се занимаваме да ги редактираме. Целият код се намира в, папка ресурси. И тук вече, ако има някакъв код, който е специфичен, той се слага съответно в папка за Android или за iPhone и първоначално application се стартира от App.js. Искам да видя някъде, където се създава някакви UI елементи, просто да, покажа. Ето да кажем тук,
когато се създават някакви елементи, обикновено имате нещо такова, ti.ui и create window, create button, create switch и всякакви такива, нали, контроли, които може да се създават. Тук искам да покажа нещо за... Само секунда. Много лесно може да се транслират, да се прави мултиезична версия. Нали, в i18n се слагат преводите, като, нали, всеки език си има папка, съвсем елементарно, има си един XML с стрингове и то си пише името на стринга и неговия превод. Това сега кой е това на английски, а не е испански. Ето как изглежда на испански. Съвсем елементарно, това значи може да се превежда всички. И само се извика с една функция с името на стринга и той си го превежда. Нещо дали искате да ви покажа конкретно на JavaScript, което е направено? Или... Аз имам въпрос. Да? Значи JavaScript се транслира до native код, така ли? Ами на този въпрос нямам 100% ясен отговор. Значи много човърках, има някакви неща, които не са ясно написани, е такива древни неща, не са ясно написани в документацията и тук да ме има и някои така мъглявини. И аз поначало си мисля, че директно се транслира, но след попада на някаква информация, че една част май се компилира до Native, пък друга се държи в JavaScript, който прави някакви връзки. Не ми е 100% ясно. Но със сигурност не, почти със сигурност, че не минава през WebView, да кажем, както е в OnGap. Защото в OnGap, нали, имаш един WebView, в което пълниш веб-кода и то там се изпълнява. Необходимо ли е да инсталирам... Необходим ли е Mac, за да се прави iOS приложение? Може ли на Linux машина да се направи iOS приложение? Ами трябва да имаш Xcode. Значи да трябва да имаш... Не може. Не може. Ако намериш начин за Linux да търкаля Xcode. Това не знам. Но да, трябва да имаш Mac. Иначе... Другото, това трябва да си имаш андроидските SDK-та, които се бързат. Но наистина направим някакво прекомпилиране, поне на част от нещата, за да има нужда от Native компилаторите. Сега... Колко минути са? 10 минути метри. Така ли? Да. Много бързо. Добре, само искам да покажа за Away. Away комбинира... Много ми хареса, че той е замислил концепцията от Ruby on Rails, където... Има доста неща, които са направили без да необходима конфигурация, нали? Convention over configuration. Тоест има си view-та, сега ако отворим view-тата, на всяко едно такова view съответства такъв контролер със същото име. И, нали, като дойдем тук на контролери, трябва да ги имаме абсолютно същите имена. И съответно и стилове. Значи, при Away как се работи? Ако при JavaScript трябва да си създаваме и UI и модели и всички неща, и ние трябва да си помислиме как да ги разграничиме, нали, да си направим структура на кода. Тук е доста удобно, че винаги се ползва тази структура. Вютата, те се правят с XML-и. И изглежда доста простичко. Значи тук това представлява един, ето веднага може да видим един прозорец, в който има някакво текстово поле, явно където може да се попълва нещо. Тук има някакво бутонче, което явно събмитва item и друго бутонче, което прави cancel. И изглежда много простичко. Прилича си на HTML код сега. Ако искаме да, нали, тия елементи да ги оформим визуално, има стилове, които са пак по същия начин са кръстени, със същите имена, както са вютата, така че това е лесно. И след това те много приличат, значи казва се TSS, което много прилича на CSS. И е почти също, само че това е JavaScript тук. Не може да има каскадни стилове, както в CSS. Например, тук не може да има
където да кажем това Todoin, нали, това в момента ID, не може да има няколко селектори един след друг да се навържат, но като цяло всичко останало е възможно. Така много лесно може да се прави интерфейса на приложението. И тогава вече контролерите стават доста по-леки, нали, като изнесено всички тия стилизирани неща са изнесени навънка. Тук вече кода става доста по-четим. Ако искаме, например, да се обърнем към някакъв контролер в Vue-то, става малко подобно на jQuery, нали, с едно долърче точка, това е ID-то на контролера и тук правим нещо с него. Това е с Alloy Framework. Нещо друго по-интересно. Има... Това представляват моделите. Тук се задават колоните на... Нали, какви са пропъртите на модела, тук каква база данни ползва. И тук може да го разширяваме. Значи, Alloy Framework ползва Backbone и Underscore. Така че това нещо създава Backbone модели. И след това съответно има и колекции, т.е. ако някой работи с Backbone, ще му бъде доста лесно след това да си прави различни манипулации. И много лесно може да се байнда, например, ако има промяна в модела, след това да тригърне някакви функции в контролера и да се случат някакви неща. Да кажем как е случая с To-Do List. Ето, примерно, ако отидем в Vue-то и отидем в основния файл, значи индекс файл, значи може да видим, че тук в To-Do-тата, само че го няма от application, да го покажа графично как изглежда, но си представете една таблица, в която има To-Do списък на задачки. Това е таблицата, в която се намират задачките. И в случая само казваме коя колекция с обекти трябва да зарежда. И когато го има това нещо, автоматично, щом се зареди Vue-то, то дърпа всички to-do-та, които са в базата данни и автоматично създава редове. Ако ние по някакъв начин изтриеме някой от to-do-тата, това автоматично се синхронизира. Не пишем повече код от това, което е тук, за тези синхронизации, което е доста удобно. Тук може да има функции за филтриране и някакви допълнителни обработки върху данните, когато се синхронизират, когато се изобразяват. И, примерно, да кажем, какво може да искаме? Примерно да изведеме само, ако имаме книги, да изведеме само книгите от еди кой си автор. И просто тук имаме една функция, с която автоматично може да в контролера да направим всъщност не в контролера, в модела да направим едно такова филтриране, значи там където дойдохме на модели. Може да екстендваме модела, може да екстендваме и колекцията. Това е така кратичко представяне за Titanium. Да покажа Application, да, работещата Application. Имаш ли планове да направиш workshop или някакъв по-обемна презентация? Ето, примерно, това нещо, може да цъкаш по него. Само ако те пита за пращане SMS или за звъня, да затваряш. Това ще пусна за Android. Значи в момента на iOS е доста по така с базов изглед, на Android така леко съм кастомизирал, малко прилича на web някакъв. Не се прилича добре. Въпросът е екран на телефона ли се вижда? Много е блед. Да, ето да кажем. Въпросът е, че приложението работи ли се? Това е без някакъв специален дизайн. Някакво иска да гледа. Значи как изглежда едно такова чудо? Това на iOS е правено без Alloy. Тук
тук в момента на Android го правя с OE Framework. За това не са някакви сложни апликейшени, да бутончите някакви команди, не е нещо специално. Прескочихме малко времето, ако някои въпроси, все пак мога да отговоря 2-3 въпроса. Да, GSS всъщност се рендира до GSS. Ами не, то те си някакви пропъртите към контролите, така че мисля, JavaScript си ги аплайва и може скоро се компилират до Java или Objective-C, там, каквото е необходимо. Сега не знам дали е по-бързо, ако искате да си правите някакви простички апликейшн, при ако искате да си направите някакви прототипи, дали е по-бързо да се прави на Titanium или на Fonger. Трудно ми е да преценя. Просто е опция, ако някой искаш JavaScript да се занимава. Възможно да се пишат native плагини към... Да, може. Не съм се занимавал, не знам точно как става. Сега още не ми е интересно, но знам, че може и се прави. Ползвал съм такива, даже един ми спаси задък. Самия фреймворк, доколко има... доколко може през самия фреймворк да се управляват сензорите на телефона? Това, което ти каза, нали, обаждания, GPS, акселерометър... Ами, значи аз в момента само съм чувъркал обаждания и SMS и не съм се занимавал при с акселерометър. Не знам до каква степен за него специално. То може би камерата най-така интересния. Ами, знам, че има начин да се борави с тях, не знам до каква степен. Понякога е много дразнещо, когато изникват някакви много елементарни неща, които не са имплементирани или някакви бъгове. Примерно една от функциите в underscore библиотеката, да кажем, има някакъв проблем по Titanium. Примерно нещо, което ми се струва доста елементарно, не работи. Под Android правя една таблица, искам тя да не може да бъде скролирана и под Android това не е възможно. Някакво такова елементарно нещо, което е дразнещо, че го няма. Аз имах късмет, че си измислих по друг начин интерфейса и там нещата. Ама изкачаш е такива дребни неща, които са доста дразнещи в време. Че да не мога да се скролира, че искаш контекст. Аз искам да таблицата да е фиксирана. Такъв ми е кейса, че искам да е фиксирана, обаче не мога да я фиксирам, тя може да се скролира. Аз искам да забраня скрола на таблицата. Не знам дали по принцип в Native Android да това е възможно. Ако нямаш повече елементи вътре, то няма да се скролва. Ами аз имам, обаче аз не искам да се скролира. Имам таблица, обаче таблицата се намира в един контейнер, който е по-малък. Ага. И аз искам да се вижда само тази част от таблицата, която е с големината на контейнера. Не искам да се скролира. Да. Искам да забрана тия бутони и потребителя да няма достъп до тях. Ага, да, обаче той ако скролне, те ще се появат. И аз искам да забрана скрол. Мисля, ти правиш някакъв трик, така че да мога да... Тия елементи да ги покажеш последствие. Да, да, да. Не може да, да искам да опитам. Да скриеш бутоните, да ги показваш като трябва. И може, то нали, по различен начин може, но в този случай аз искам да го направя така и понеже беше много зор да се направи така, тогава реших да не ползвам таблица, да ползвам някакви други билди и така нататък. Но ако искаш да го направиш по този начин, ще ти е зор, видях, че е проблем. Въпроси? Че не съм се записал, може ли аз да му дам? Да. Кратичко. Аз няма да показвам нищо. Лампата. Здравейте, аз съм Стефан, който не знае. Предполагам, повечето от вас имате смартфони и си
като ходите на ляво надясно, снимате снимки. Аз ползвам смартфон, снимам снимки и така. И какво правим, когато се прибира вкъщи, искам да си ги сложа на компютъра, там да си ги потъри и така. Вариантът е с един вариант е с кабел, включвам. Другия вариант е това, което аз ползвам от известно време, казва се Dropbox. Опитах се да ползвам Ubuntu One Cloud услугата, която ти качва снимките, защото Dropbox има функция автоматично, ти хваща снимките от камерата и автоматично ти ги качва в Cloud. Същата функция има и Ubuntu One. По времето, когато пробвах на Google Drive, го няма това нещо автоматично, това не ми влезе в потреба. Обаче се оказа, че Ubuntu One е бъгъв, в смисъл такъв, че от време на време се зациклише и просто примерно маркира там 3-4 файла, че трябва да ги качва и никой не ги качва. Единственият начин беше с някакви сложни процедури да го деинсталирам, да го инсталирам отново, да трия там разни файлове. И затова в крайна сметка си мисля дали да не вземем да направим една елементарна програма, която прави следното нещо. По подобие на Dropbox. Намира ти снимките, които си ги снимал и ти ги качва само, че не ти ги качва в клауда, а ти ги качва на някой от твоите компютри. Примерно аз инсталирам си на лаптопа една десктоп програма, включвам си моят телефон, пускам си тази програмка, тя намира в локалната мрежа, къде ми е лаптопа, свързват се двете, синхронизират се, прехвърлят се снимките там и аз си ги получавам на лаптопа веднага. Една такава програма за Android, една такава за iPhone, евентуално ако сме живи и здрави, искам и за Windows Phone, където обаче са много малко разпространени според мен. Дали си заслужава, да кажем, за да ги погодиличкаме самочувствието на хората, които са с Windows Phone, може и там да се направи. Та, имам два въпроса. Един е въпрос. Първо, пред вас, смятате ли, че една такава програма би била полезна и дали лично вие бихте са кефили да ползвате? Да, кажи. Че не гледам ли лево, значи има такава, нали тези българските експериментари, те са финансирали една така стратегия. Значи на мен идеята не ми е за обмен на файлове, в общия смисъл на файлове, поради следните причини. Значи, от моя скромен опит с смартфони, единствените файлове, които ми се налага да ползвам на смартфона, това са снимките. Нали? Нито е PDF, нито Word документи, нито Excel таблица, нищо друго не ми трябва. И другото ми съображение е, че на iPhone специално имаш ограничение. Тоест, ти там нямаш достъп до каквито и да е файлове. Единството, което можеш да правиш, защото доста ограничено, това са снимките на телефона. Там не можеш да си качиш. Там имаш iPhone. Аз нямам Mac вкъщи, имам Windows-ки компютър. Да, кажи ме. Съм един въпрос. А OnCloud не решава ли до голяма степен този проблем, който ти говориш? OnCloud би трябвало да се инсталираш само някъде cloud сервер. Ами ти можеш да го инсталираш вкъщи, в смисъл поканата ти мрежа. Еми да, но нали, не ми идеята ми е да е за нещо за хора, които не са чак толкова специалисти. Например, жена ми, децата, нали, майка ми, за тебе, нали. Просто искам да го пустиш и да работим. Това OnCloud има ли проблеми? Аз защото не съм си играл с него. Значи с OnCloud се опитах преди около година, може би аз си го инсталирах на един от нашите сървъри. Бях си го сложил на телефона, ползвах го. Сравнително добре работиш, нали? Не мога да кажа, че не е добре, но трябва да си специалист. Нали, смисъл? Има си така, нали, трябва да разбираш какво правиш, иначе просто няма да тръгна. Е така, това е. Първо, дали смятате, че би било полезно нещо такова, и второ, ако някой смята, че е полезно и интересно, бих могли да го направим за забавление, в смисъл не да правим пари или нещо, просто за кеф. Да, кажи. Аз сега ползвам Dropbox-а и го ползвам, защото ми ги кажа в интернет, не на компютър. Трябва да прехвърлям компютър, лаптоп и другите измерения, и тая някаква снимка си, всичко ми е в интернет. И си ги ползвам там. Другото лошо, което скоро го правихме с последната версия, не можеш автоматично да се качваш на включен телефон, както на iCloud. И те поправихме на това. Последната оправиха, да, това е хубавото, то скоро познавам. А другото е, съм си качил iTunes, като си инсталирам на компютър на Windows, то автоматично ми прави там на папка, като ми кача това си. Единственото лошо е, че всеки път трябва тези, които са ми в клада, да ги трия, за да може много цикли да ми се качват. И по този начин пак ми ги съхранява в целите на компютъра. Само това. Иначе, по принцип, ако е някакъв сервис, който да ми мисля, аз да го стартирам, като се прибера, примерно като му е заключен телефон, ако не пуснат на заряд, тогава да ми се свърля с компютъра, да ми ги сваля компютъра. Еми това вече като се прави приложението, може да се мисля. Аз имам следния проблем. Значи вкъщи сме с три смартфона. Нали? Аз на жена ми и на сина ми. И понеже аз съм фотограф и аз се грижа за снимки и други такива неща, дали,
хубаво е тия неща да се синхронизират автоматично. И сега не говори всеки път да аз да ги цъкам телефоните, който казваш ти автоматично да се синхронизират. И мен идеята ми беше, значи сега трябва да се мисли малко за security, нали сега приносене може да не искам неговите снимки да се качват. Където са моите, но като част от процедурите, които си мислих е, когато си инсталирам приложението на компютъра вкъщи и на телефона, да ги пирам, в смисъл да ги свържа, да му кажа на телефонното приложение, да му кажа с това приложение на компютъра работи и примерно като отида в офиса, там някой от колегите може да си е пуснал също това приложение, моят телефон да вземе да кача на снимки. Той да кача само където аз съм му казал. Това за автоматично разпознаване мисля, че може да се направи. Не е някакво кой знае колко космическо, техническо приложение. А ти имаш предвид, както е примерно хуй синдават, в момента в който си влезеш в къщи, да, в някакъв часови диапазон да почне да синхронизира снимки от телефона без да те пита. Или да те пита минимално какво си въпроси. Може, дори ако чисто технически се окаже, че не може да стане чак толкова, защото си има технически ограничения. В крайна случай просто да отключа телефона, да си цъкна на иконата, която ми е на приложението, то да се стартира, да сканира мрежата Wi-Fi-то, където е, да намери компютри, които съм ги одобрил да синхронизира с тях и да каже, намерих два компютъра, почвам да качвам снимки. Аз кажа, добре, заключвам си телефона и то цък-тък-тък-тък, в фонов режим си ги качвам. Да. Ако ползваш iPhone и другите ползват iPhone и кажем такива, там може директно да кажеш кои галерии да се стримват като стрим фото и там то е някаква такава подфункция и те автоматично ти като ги имаш на телефона, те им се синхронизират с другите твои хора. Да, така е. Само че това нали пак е в света на Apple, където те са центъра на вселената и трябва да имаш Mac с iPhone и ноутбук. Пък аз вкъщи имам iPhone при мен, присъдам ми iPhone на жена ми, Android, дали компютъра ми е с Windows, други компютъри с Linux, нали смисъл малко по-така хитерогенна ми средата. И аз нали, не казвам за себе си, просто ви казвам какво съм забелязал, защото ако погледнеш само света на Apple, нали, те си правят тия неща. Имат си там и месенджери, нали, имат си iCloud-ови, всеки синхронизатори и други такива работи, но нали, не всички сме с Apple от всяка. Добре звучи. B-Cloud, аз имаш някакви. Имат ли... искаш само локално да бъде или да се качват в клауд? Значи на мен идеята ми е да бъдат локални, в смисъл да мога да не излиза от локалната им мрежа в къща. Нали? Но чисто технически, когато го правим, можем да го организираме така, че да имаш възможност за избор. И ако чак толкова държиш да ти се качват в клауд, ще сложим един сервер някъде. Тоест протокол можем така да го проектираме, че да няма значение дали ще ги качвам на лаптопа, или десктоп компютър, ще ми качи някакъв. Ако се качват по HTTP, няма значение дали се качват на сървър или на локален сървър или на външен сървър. Просто така можем да го направим, че да няма значение. Ако решим, можем да го направим, нали с скорост. Но т.е. топологията е main to one. Много устройства към един сървър, който ги събира от всякъде. Всъщност, many to many бих казал. Нали смисъл, моя телефон да мога да го... Да качвам снимки на няколко устройства едновременно. В същото време към компютъра да мога да получавам от много телефони снимки. Примерно, прибирам се вкъщи, вкъщи имам 2-3 компютъра, лаптоп и нали, други такива работи. Аз мога да си пирам на моят телефон с всичките тия и всичките ми снимки от телефона да отиват на всичките компютъри. Нали, аз в момента Dropbox ми е на лаптопа, свалям си снимките там и после там почвам да ги синхронизирам към всяка вилиза, да си имам разделени копия на снимките. По този начин то ще ми ги качи автоматично на всичките ви компютъри. И другото, което отивам в офиса, там си имам десктоп компютър, нали, просто свалям си телефона, аз докато си работя, той може да си ми ги качи снимките, да ги имам и в офиса. Нали? Да. Мога да отида при майка ми, там има компютър, да си пирам на телефона с нейния компютър. И като отида при нея, кажа, виж тук, направихме едни снимки, пускам си приложението и то так, качва ги на нейния компютър, така че да ги имам там. Тоест, аз от моят телефон да мога да качвам на много места и всеки компютър, всяка точка да може да получава много телефон. Тоест, телефона трябва да има списък на разрешени компютри и компютъра трябва да има списък на разрешени телефони. Които по някакъв начин да се разпознават, че са тези. Ами да, всяко устройство си има уникална ID, така че те се разпознават без никакъв. Само ако ми струща, по никакъв начин няма да се работи с начален auto-detection, т.е. ако и да почне въобще да работи, трябва да запалиш desktop application.
той ти каже, аз сега набитам в телефона, понеже не мога да с телефон, голямо кално мрежа. Можеш, но няма работа. Е, значи предполагане, че аз съм... Предполагане, че трябва да непрекъснато сървър, че са в една и съща мрежа. Да, да, аз съм инсталирал, прибирал се чисто в телефон, инсталирал това нещо. Трябва да бъде да се подлези телефон и преди започва работа. Това искам да кажа. Няма работа на магия. Еми, значи магията е до толкова, доколкото взимам си чисто нов телефон, инсталирам се, дръпвам си го приложението от Google Play Store или от App Store на Apple, инсталирам си го и другото, което даунлоудвам си прямо от някъде от някакъв сайт, другото приложение, което ми е за Windows или пък за Linux или за Mac, нали някакво значение, инсталирам си го на Mac, казвам, ето аз съм тук, слагам си някакви име, нещо такова, пускам си приложението на телефона, то си сканира локалната мрежа, намира го, че там има съвместимо устройство и казва, а тук има, казва се моя лаптоп на Стефан, примерно, искаш ли с него да се пира? Не виждам как се снимаш, това казвам. Е, това е елементарно. Как мога да съветна за бърз начин да сканираш? И веднага ще кажа, има мултикастинг, има UDP сканиране, вариант за сканиране много. Кажи... Имам по-скоро коментар. Това може би е интересно да се направи, примерно, и десктоп приложението, и мобилното приложение на Qt, защото поне там да е достатъчно сложно, и да не мога да са, да са ползвали това, че Qt мога вече да изпише приложение за другите за iOS. Мога просто да се види как се работи и как се ползва. Аз лично смятам, че десктоп приложение трябва да е на Qt, просто да можем да го пустим на Windows, Linux и Mac и да не му мислим много. За мобилното приложение нямам никакви претенции. С удоволствие бих пробвал на Qt за мобилно приложение да го направим, защото това е нещо ново, което излиза и мисля, че може да се тества. То не е нещо сложно да се направи това приложение. Просто някак трябва да седне и да отдели малко време да го направи. И понеже са много неща, нали, трябва мен сам не ми се занимава на смисъл. Е, да, една работа си. И хубаво, повече хора да се включат, нали, да се да радват. Еми, това е, нали, ако... Ако някой проявява желание и иска да го правим заедно, може да ми се обажа, знаете на кой си трябва да си. Да, кажи. Аз съм за. Ми е добре, супер, може да нарисуваш дизайна, ако искаш. Защото програмисти на тема дизайн сме малко, нали? Ти дизайнер ли си? Аз да бъда. Някакъв модел. Ми имейл мога ти остава. Направо го напиши на машината, да може който иска си. А, то това е само F11 натисни, защото е в режим на... Стефан, нали както си имаме? Просто точно така. Най... Да. Идея за опът са за Open Source не знам. Можем да го решим дали да е Open Source, но си мисля да е безплатно приложението. Евентуално, ако решим и ако наистина някой какво искат, хората с които го правим това нещо, бихме могли да направим като платено приложение да скара някакво. В смисъл, аз за това го представям да питам дали смятате, че има потенциал, дали в принцип е интерес от това нещо, защото аз знам за много подобни услуги, нали, които предлагат с някакъв вид там банка в архиви, да не ходят към клауда, да е локално, нали, някои от тях изкарват някакви пари. Аз съм го видял като моя лична нужда, нали, за това го представям, може да съм уникален, никой друг няма така нужда. Добре, не знам дали се вижда адреса. Да. А Стефан, евентуално това нещо да бъде обвързано с OnCloud, защото нали, окей, OnCloud има някаква готова функционалност, доста е популярно има клиенти, но скоро не може да се направи някаква добавка към някакъв проект на типа на OnCloud, да се разучи проект и това да бъде като добавка към проекта с по-лесна инсталация на това нещо. Вероятно е възможно, значи аз, когато го разглеждах OnCloud, тогава си дръпваме техните собствени, защото е open source. Да. Обаче беше open source до някъде. Не смисъл, че някои неща, които си им затворили.
И сега не мога да ти кажа със сигурност, но те имат и Android, имат и iPhone приложение. Мисля, че iPhone приложението им беше тогава, сървърната им част беше отворена. У нас сървърната част е на вълнува, защото ние сървърната част реално ще трябва да направим от десктоп приложение. Значи, чисто технологично това изобщо не е сложно. Дефинираме един HTTP протокол, дефинираме един елементарен скенер за локалната мрежа, устройството, и като сканирането може да са някакво ниво. Едно подпускам UDP Multicast, другото може да пратим UDP пакети към някакво точно определен порт, като просто си взимаме локалното IP на машината и в същия събнет просто изпращаме всички IP адреси по 10 дейтаграма, няма никакво случайно, просто сме сигурни, че аз се пропусвам. И третия вариант е да пробваме с TCP connection, пак за този начин сканирайки мрежата. Така че имаме един прост HTTP протокол, едно сканиране на няколко нива кора, за да намерим локалната мрежа. И другото, което е приложение с юзер интерфейс. И той интерфейс за мобилните приложения интерфейс е абсолютно елементарен. Той трябва да просто ти покаже, като го пуснеш, веднага да сканира мрежата и ти каже намери това и това и това. И примерно ти каже това, което съм го намерил, вече си съпирнал с него, т.е. одобрил си го за връзка, тия не съм. И ако избира някой от пираните, одобрените вече, да мога да го откажа. Просто да кажа, не искам вече да комуникира с това. А някои от другите, които няма връзка, да мога да му кажа, бе, свържим с нова и от това нататък синхронизирай. И да има един бутон, синхронизирай. И то да почне да синхронизирай. User interface е буквално един, два, най-много три екрана, бъде толкова виждам за мобилното приложение. За десктоп приложението User interface може би пак някъде от там, защото ти просто трябва да го пуснеш приложението. Най-много на екрана ти покаже списък, в момента ме аксесват този телефон, нали? Синхронизирам 10 снимки с тоя и най-много да ти каже, отвори ми папката, където са ми снимките, и да ти отвориш папката. На мен мисълта ми е за това да се ползва някакъв, нали, преново клауд и нещо подобно, че това питнете идва с ядено. Ти като ги имаш синхронизиране на твоята машина, в един момент ще дойде, примерно, някой роднина, нали, който трябва да му пуснеш URL-а, да му покажеш снимките, пък он клауд мисля, че го има това нещо, да му да изкараш време на един порт от твоята машина навънка, и младеш ще кажеш, нали, тук гледай ми семейните снимки. HomeCloud го няма това нещо. Няма ли? Няма, да. Значи те нямат десктоп версия HomeCloud. Имат сървърския част, която трябва да се инсталираш на един Linux, там някакви PHP-та. Само на Linux. Тоест, само сървърска част. Той точно все едно да имаш Dropbox, да кажем, с сървърски компонент и единствено да се го качваш в клауда. Докато на мен мисълта ми е да ти е локално компютър и като приключи синхронизират, отваряш там Windows Explorer или Shell на Windows или на Mac. Да, но сега примерно има някакви функции, в които ти искаш да споделиш тези снимки, които имаш на твоята локална машина с други хора. Значи, аз съм си го мислил, ако, нали, го направим така, че да има и опция за клауд, тогава бихме могли да направим, нали, т.е. от телефона, освен да ми го синхронизира към компютъри, т.е. да ми го синхронизира към клауд. Тогава вече там ще има управление на права, на достъп и такива работа, нали, за шейни снимки. Мисля, че за мен лично е по-важно да си купирам снимките без да закачвам кабела и да обикарам всички компютри вкъщи в офиси. И пих правил. Ако пуска един сервер при поискване, за да споделя снимките, нали, с роднините, които са дошли и искат да ги гледат някъде, тогава не може ли да се... и по този начин да се споделя временно пускане на... Така че там да не пишете да го направиш. Това не е нещо особено. Да, да. Както каза Леона, с апетит, сядането идва апетита и като почне да се ползва, ще издигнат още неща, които могат да направят. Добре, Леона, интересно.